Астрономът Иван Иванов от Народната астрономическа обсерватория Планетариум Николай Коперник във Варна. Гостува утро в нашия град. Много хубави поводи имаме да коментираме. Добро утро! Добро утро! Имате всъщност днес, то не е кръгла годишнина, 47 години от откриването на обсерваторията във Варна. Разкажете ни малко повече за нейната история. А всъщност той на 22 май, днес сме 21. Да. Аз съм един ден тя напред. Всъщност историята е, както всички работи в България, е малко по-объркана. От тази дата, 22 май, 68 година, е свързана с откриването на комплекса астрономическия в Морската градина, а фактически самата обсерватория като институция съществува от 1965 година, а преди това тя е била нещо, което се е наричало клуб по астрономия и астронавтика от 60-та година, да. И се помещава в старата дървена сграда, която е там, била там, където сега е обсерваторията и планетариума, започвайки като такъв клуб с изнасяне на лекции. 63-та година започнаха първите кръжоци по астрономия и аз съм един от участниците в този кръжок. Спомням си от хората, които тогава бяха, само Илко Раев, бившия шеф на фестивалния комплекс, с него бяхме в кръжока. След това, 65-та година, започва ремонт на сградата, който представлява всъщност демонтиране на старата сграда и започване строителство на нова. През 66-та година решават, че трябва да се прибави и планетариум, и с средства, с които са оперирали в тогавашният окръг, са започнали строителството на планетариума. 67-ма година е направена заявката за доставка на уреда планетариум. Това е първият планетариум на ЦАИС на Балканите. И 1968 година е предвидено на 12 април да бъде официалното откриване. За нещастие и на самата обсерватория, разбира се, и по-голямото нещастие, че в края на март при авиационна катастрофа загива Гагарин и не върви няколко дена след това да се прави откриване на този празник. И затова го отлагат за 24 май, всъщност два дена преди него, на 22 май 68 година. Официално се открива тази нова и първа за България такава голяма институция, която има обсерватория, планетариум и особено интересна е кулата с махалото на Фуко, която специално е построена. Стария вид, т.е. първия проект е изработен от архитект Камен Горанов. Той беше доста интересен, оригинален, но за съжаление при изпълнението са допуснати грешки, което наложи през 1998 година да започне един генерален ремонт, при който беше променена и част от вида на сградата, без да се променят обемите. И сега тя има вида, който всички могат да видят в Морската градина. Е, беше много по-красива в началото, преди самодейци да надраскат стените. Но няма как, това са грешки на растежа, както се казва. Обсерваторията в началото основно се занимава с наблюдение на изкуствени спътници на Земята. Снабдена е с модерна техника за фотографиране движението на спътници, защото по това време все още дори не се знае добрата форма, точно формата на Земята. Тези наблюдения са били много важни и всъщност е било определено положението и формата на Земята по една линия, която се нарича Ленинградски меридиан. Така го наричат по това време. Санкт-Петербург се нарича тогава Ленинград. И той тръгва от там и стига някъде до към Адис-Абеба в Египет. По този меридиан, не точно на един, но малко встрани има, се правят наблюдения, се фотографират, правят се снимки на спътници и се определя тяхното положение в определени моменти, засичат се точно. И на тази база с математически изчисления се определя формата на Земята. Тогава се установява, че
земята не просто не е кълбо, тя много отдавна се знае, че е сплескана, но се установява, че има различни места с различна сила на гравитацията. Това са такива малки изменения, които хората въобще не могат да усетят. Това може да се прецени само с свръх прецизна апаратура. Но това са били първите наблюдения. И основната работа на институцията, това е работата с младите хора, като се започне от детската градина и се стигне до университетите. Ние работим с ученици от сега, в момента, с ученици от прогимназията, може би четвърти клас приемаме първите кръжочници, до завършващите 12-ти клас, а някои от тях, дори като студенти, участват в някои от разработките. Работи се в различни области, наблюдение на обекти, като Луната, Слънцето, наблюдение на звезди, променливи звезди. Използват се наблюдения, извършвани с големи телескопи, с каквито ние, за съжаление, не можем да разполагаме. И тези наблюдения се обработват, търсят се астероиди, търсят се планети около други звезди. И сега вече, използвайки, разбира се, интернет, от който се получава информацията, специализирани програми, и има открити, може би, повече от десетина астероида от ученици, които работят към клуба към обсерваторията и от кръжоците. А също така те правят и наблюдения, с помощта на които се доуточняват характеристиките на някои от извънслънчевите планети, както ги наричаме. Други интересни неща, които се правят, това е участие в различни международни проекти, като особено големи постижения са в областта на проектите на Европейската общност на времето, сега Европейския съюз. Това бяха програмите Хвани звезда, Физика на сцената, в които участвахме много активно. Дори имахме представене на един от големите форуми в Холандия с наша пиеса, посветена на интересните явления във физиката, които могат да бъдат демонстрирани с най-обикновени средства, които има дори в къщи. Беше твърде интересно, но така, на базата на известната книга на Дъглас Адамс, Ресонант на края на Вселената. И там, разбира се, беше на английски, защото много ще им е трудно някой да им превежда допълнително на английски. Беше твърде интересна. И добро участие взеха в Докосни звезда, една интересна програма. В резултат на участието в тази програма екип от България получи най-голямата награда, посещение в Чили при най-големите европейски телескопи, които са 4 по 8 метра и 10 см диаметър на огледалата. Разбира се, последно време изключително големи успехи има в областта на участието в една програма на НАСА, посветена на това какво да правим с астероидите и какво да правим с хората, които ще искат да напуснат Земята и да отидат да живеят при някакви други условия. Става въпрос за орбитални селища, градове, големи космически станции или пък заселване на хората по астероидите, които представляват и икономически интерес. Аз си спомням, тук при мен имаше на гости преди време, обаче двама ученика, които бяха правили точно такъв проект за орбитална станция. Да. И бяха взели награда с те, този последно, миналата година, взимаха най-голямата награда. Една група, която направи нещо свързано с астероид вече, и защита на Земята от буклуците, които точно обикалят така, да. От спътници, да. Останали, да, има. Също така имаме големи успехи в областта на участието в двете международни олимпиади по астрономия. Едната се нарича Олимпиада по астрономия, другата е по астрономия и астрофизика. Две различни групи са организаторите на тия олимпиади. Всъщност, Олимпиадата по астрономия, нейното начало в България е по инициатива на Варненската обсерватория. Ние
дълго време я провеждахме тук във Варна и разбира се и до сега задачите, по-голямата част от задачите за Олимпиадата се изготви от специалист в обсерваторията и наш колега, който по-късно отиде да работи към БАН. Там сме донесли, не сме ги смятали скоро, но златните, сребърните и бронзовите медали, които са вземали българските участници в Олимпиадата по астрономия, са може би равни на броя на олимпийските медали, взети от спортистите на последните, може би, десетина олимпиади, на които сме участвали. Така че имаме и там доста постижения. Още едно постижение, връщам ви обаче към България и към Варна, освен всички тези международни отличия. Награда Варна ще бъде връчена днес за колектив на годината в областта на обслужващите звена с директора Свежина Димитрова. Да, значи на 47-та година решиха, че това, което се прави в обсерваторията от всички и предишни, и сегашни участници, т.е. от колектива на обсерваторията, заслужава такава награда и което е един добър атестат за нашата работа. Надяваме се, че тази награда няма да е, разбира се, последната. Тя е основно, се дава там, понеже има статут, в който е обяснено точно какво, основно се дава за постижение в областта на участието в Олимпиадата по астрономия и Олимпиадата по астрономия и астрофизика и участието в международните конкурси, което наистина е впечатляващо. Всъщност, може би, от няколкото обсерватории, които има от този тип в България, нашата се представя най-добре и винаги е било така, защото вероятно основата е много стабилна на обсерваторията и се запазва този дух на продължаване на това, което са правили хората преди нас. Неотдавна се разделихме с нашия дългогодишен директор, човека, който е основал обсерваторията, Николай Петров. Той почина на 87 години, но и през цялото време сме поддържали връзка с него. Той идваше на нашите конференции. Така че, когато сега вече има четвърти директор на Свежина Димитрова, е новият директор на обсерваторията от 6 години, продължава се тая традиция, което е много хубаво. Преди това вие бяхте лично директор, да, на обсерваторията. Да, преди това аз бях няколко години, да, повече от 14 години бях директор. Трудно ли е да се ръководи такава институция? Значи, трудности има, но те не са от вътрешен характер, те са повече от външен характер. Практически някъде около 7 или 8 години аз основната ми задача беше да се направи реконструкцията на сградата. Започнахме 95-та година, 98-та година вече беше готов проект и се сключи договора, 2002-та година завърши основната част от ремонта и 2003-та окончателно завърши, така че продължи някъде около 8 години цялата тази епопея. Сега сме започнали един интересен проект, представили сме на кмета на града и на общинския съвет една идея да се търси възможност за включването в някои от европейските проекти, подновяването на техниката, с която работи обсерваторията, по-скоро планетариума. В момента апаратурата, с която ние работим, е един уред, който е модел 1936 година. Той е, така да се каже, е роден по същото време, когато се появил и първия Volkswagen Бръмбардето му казваме, 36-та година, тъй като преди това се произвеждали големи, безумно скъпи за тогавашното време и само някои от столиците, разбира се, с пари от държавата са могли да се направят, и затова направили малкия планетариум. Той е произвеждан до края на някъде 39-та година, като започва вече войната, спират производството на заводите ЦАЙС и го възобновяват отново в бившата Германска демократична република през 53-та година и го произвеждат до 70-та година. Значи нашия 67-ма произведен почти към края. От тогава са пуснати още три модела, които имат несъмнено много по-добри възможности демонстрационни. И освен това, през това време се появи така нареченото сферично кино, както го наричат. Това са специални мултимедийни проектори, които могат да си
върху целия купол могат да се проектират всякакви интересни неща, включително и звезди, и да се симулира полет не просто към Луната, някои от планетите, а към центъра на нашата галактика, към други галактики. Всичко това е свръхмодерни компютри го правят. Има ли шанс да се снабдим с такава техника? Значи, разходите не са толкова големи по принцип. Те звучат шокиращо за обикновения човек, за семейния бюджет. Някъде около 1 милион и половина евро ще струва най-пълния комплект за планетариум, плюс система за озвучаване, плюс този модерен видеопроектор на система, която предлагат. А най-евтиният вариант е някъде от порядъка на около 700 000 евро. Така, би могло, значи по такива проекти с европейска помощ, която поема до 75 или 80% от разходите, са направили реконструкция и всъщност нов планетариум са направили в град Брно. Те имаха същия като нашия, даже с по-малка зала, а Брно е един град колкото Варна. Сега са си направили, използвали са само, че техника, която е от Япония, с една френска фирма, видеопроектори, плюс това, което ние наричаме оптически планетариум, са го направили. Скоро през април те направиха някаква световно представене на тези филми, които се показват върху този голям полусферичен екран. Така че би могло и при нас да се направи нещо такова и Варна го заслужава това нещо. Още повече, че мястото, в което е разположена сега обсерваторията, е изключително подходящо. Дори би могло, нали, да, ако се направят още малко разходи, не повече от порядъка на около 200 000 лева, да се изгради нова зала с малко по-голям диаметър, която може да побере този. Сега нашата е 10 метра, а уредите могат да работят до 12 метра. Тогава и повече места ще има за публиката. И тогава ще имаме възможност и още повече интересни неща да показваме. И тогава, може би, ще бъдем и по-интересни и за туристите. Сега туристите знаят, гледат по телевизията такива фантастични работи. Да, хубаво е да сме. При нас е все пак към 36-та година моделът показва, разбира се, превъзходно звездно небе, по-добро, отколкото е звездното небе, което демонстрира системата в, на Камче, която е в училището там. Надявам се да получите положителен отговор за, в ползата на всички, в интерес на всички. Ще бъде изключително интересно и любопитно. Нямаме време за да поговорим за Международната година на светлината. Щеше ми се да кажем поне с няколко само думи. Само няколко за думи. Значи, това, което се прави, в момента се приближаваме към първия етап да завърши. Това е един конкурс, който обявихме в три различни области. Рисунка, макет, мултимедийно филмче и някаква игра компютърна. Ученици от 1 до 12 клас трябва да участват, могат да участват. Времето за представянето на работите е определено до 1 юни тази година. Вече са пристигнали първите работи, които са от участниците. Очакваме, но както винаги в България се чака последния момент, така че следващата седмица и 1 юни все пак е понеделник, така че и понеделника може да се използва, за да се донесат работите. На 12 юни ще бъде награждаването на отделните категории и възрастови групи, като наградите са твърде интересни и си заслужава да се участва в тия неща. А през есента ще има втора част от този проект големия, тъй като все пак светлината е това, което ни дава практически всичко. Да не говорим, нали, че без светлина просто няма как да опознаваме света. А то не само светлината, а и базираните на светлината технологии, в която влиза всичко. И кино, и телевизия, и филми, и така нататък. Ще се срещаме отново с вас, с ученици, които участват в кръжока на обсерваторията. Благодаря за тази среща днес. Честита награда още веднъж и честит празник, макар и малко преди да се е случил в утрешния ден. Благодаря ви.